Благословен Бог наш всегда и присно и во веки веков. Господа да се помоли. Свето е свят храна за всички, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий. На Господа да се помоли. За високото свещение митрополит наш Григорий, за честното свещение за дяхното до Христа, за всички църковни служители народа, на Господа да се помоли. Воинството ни на Господа да се помоли. Боже вечни, който си събрал в едно разделените и си наредил да биде неразривна връзката на любовта, който си благословил Исака и Ревека и си ги направил наследници на Твоето обещание, Ти сам, Господи, благослови и тези свои чеда, Николай и Любомира. Благослови ги, Господи, опътвайки ги във всяко добро дело, защото си милостив и човеколюбив Бог. За това на Тебе слава въздаваме на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и във веки веков. Мир на всички вас! Обручава се Божият раб Николай за Божията рабиня Любомира в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Обручава се Божията рабиня Любомира за Божият раб Николай в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Това се казва 3 пъти в името на Святата Троица и сега кумът да дойде. Кум е ела сега, дядя? В името на Отца, аз сега и Сина, амин, и Святаго Духа, амин, амин, амин. Слагаш ги вече и край. Вече никой не трябва да ги маже. И с теб вече ще следим в живота им никой да ни посяга на Благослови, Владико! Благословено е царството на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги, и во веки веков. За мир на Господа да се помоли. За спасението на нашите души на Господа да се помоли. Боже, пречисти и създател на всякаква, Ти по своето човеколюбие си изменил в жена реброто на праотца Адама, благословил си и си рекал: плодете и множете се и обладайте земята. И чрез съчетаването се направил от двамата едно. За това ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си. И ще бъдат двамата една плът. И което Бог е съчетал, човек да не разлъчва. Благослови, Господи, този брак и дай на тези Твои раби, на тези Твои жена, чеда и на Твоята църква, Господи, Николай и Любомира. Дай им, Господи, живот мирен, дългоденствие, целомъдрие,
взаимна любов чрез връзките на мира, дълговечно потомство от чада доволство, неувяхващ славен венец. Удостойки, Господи, да видят чада от чада. Запази в безопасност леглото им и дай им от небесната роса отгоре и от властината на земята. Изпълни домът им с пшеница, вино и елей и с всяко добро, да дават и на уния, които имат нужда, като даряват в същото време и на тия, които са с тях всичко, каквото просят за спасение. Защото си Бог на милостта, милосърдието и човеколюбието, за това на Тебе слава отправяме, с безначалният Твой Отец, Пресветия, Благи и Животворящия Дух, сега и винаги, и во веки веков. И сега, Владико Господи Боже наш, сам Ти изпрати небесната си благодат на тези Твои раби, Николай и Любомира, и дай на Твоята рабиня във всичко да се покорява на мъжът. И на този си раб и глава на жената, да прави приятел според Твоята. Благослови ги, Господи, и запази ги, Господи, Боже наш, както се запазва Твоя в ковчег. Запази ги, Господи Боже наш. Спомени ги, Господи Боже наш, както си споменал Еноха, Син и Илия. Спомени, Господи Боже наш, рабите си младоженци, които са се събрали за тази радост. Спомени, Господи Боже наш, Твоят раб и чедо Николай и рабинята си Любомира и ги благослови. Дай им плод на утробата, добри чеда, душевно и телесно съгласие. Възвиси ги като кедрите на Ливан, като лоза доброклониста. И нека видят синове на синовете си, като маслинени клонки около трапезата си, и като благоугодят пред Тебе да просветнат като светила на небето, в Тебе нашият Господ, комуто подобава всяка слава, власт, чест и поклонение, сега и винаги и во веки веков. И сега, Владико, сам простри ръката си от Твоето свято жилище и съчетай Твоят раб Николай с Твоята рабиня Любомира. Съчетай ги, Господи, защото от Тебе се съчетават мъж и жена. Съедини ги в съгласие, венчай ги, да бидат една плът, дай им плод от утроба и да добрият добри чеда. Защото Твоя властта и Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Святаго Духа сега и винаги и во веки веков. Венчава се Божият раб Николай за Божията рабиня Любомира в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Венчаят се раб Божий Николай, раби Божий Любомири, во име Отца и Сина и Святаго Духа. Венчава се Божият раб Николай за Божията рабиня Любомира, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Венчава се Божията рабиня Любомира за Божият раб Николай, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Венчаят се раба Божия Любомири, рабу Божию Николаю во име Отца и Сина и Святаго Духа. Венчава се Божията рабиня Любомира за Божият раб Николай, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Во имя Отца. Амин. Бабочка. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Амин.
светится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. С Твоето могъщество утвърдил си Вселената и си украсил венецът на всичко сътворено от Тебе. Като даваш и тази обща чаша на съчеталите си за брачно общуване, благослови я, Господи, с духовно благословение. Защото се благослови Твоето име и прослави Твоето царство, на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги, и во веки веков. Благославя се и слава се Отца и Сина. Чашу спасение помага със своята личичка. Во име Отца. Амин. И Сина. Амин. И Света. Амин. Света. Държи кръстното си. Во име Отца. Амин. И Сина. Амин. И Света. Амин. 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 Развесели се като Ревека, умножи се като Рахила, радвайте се на своя мъж и пазите наредбите на закона, защото Бог е благоволие. Благоденствено и мирно житие, здраве
здравие же и спасение, во всем благое посвящение подашь, Господи, благочестивому, христолюбивому българскому народу, синклиту воинству наше, и нововенчаних Николай и Любомира сохрани на многое лето. Николай и Любомира нововенчаних подай, Господи, мир, здравие же и спасение на техните кумове и възприемници Красимир и Красимира, с домича да сохрани на многое лето. Подай, Господи, мир, здравие, же и спасение на техни родители, на всички, които тук стоят и се молят. С домовете че да и сродниците сохраним се на многое лето. Подобен на оневка на Галилейска, след прибиране на знаците им, слава отправят на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Ето. Всяко благо преуспяване. И благодатта Божия да е с вас. И ти, скъпи ми Николай, Бог да те укрепва, е добър път от добро да се не оттървате, всяко добро да имате. Много приятели, много дарители, много благоукрасители, много да ви обичаме и разбира се да се утешаваме с вашите тела и с вашето дълголетно щастливо житие. На добър път, чеда!